Бучката колко е била голяма? А, бучката? Ами, голяма. Вика, че доста голяма беше. И изчезна. Изчезна, стописа, няма я. А те, майката идва от Париж, а тя идва от Тулуза. Тя живее Тулуза, дъщерята. Дошла заради тази... Заради тази работа е дошла, заради тази нейна болест, да й се помолиш. Ама тя като видя, че хората отпред падат, и тя се оплаши и се отказа. Не иска молитва. И ти като отиде към вратата, вече да се помолиш там, станат нещата по-бързо, и по време на отиване, ти я докосна без да искаш. Слава на Бога. Тези дето дойдоха от Париж, така ли? Да. Ей, какво, какво? И ми се обади, нали, той човека е невярваш, не разбира, взе да благодари, нали, на мен, че му обърнах внимание, това, онова. И го питам, викам, как е сестрата, жена ти как е, защото той дойде заради нея. Имаше страхова нервоза. Депресия имаш. Просто не беше добре. И с две думи ми се обади да каже, че има подобрение. Жената се чувства по-добре, почна вече да си гледа работа в къщата, почна да чисти, да готви, докато това не може да го прави преди. Слава на Бога. И това ме благославя, че доволен е, в смисъл, че не е дошъл на празно. Защото той ми е казал, вика, само тази служба ни е последният шанс, последната ни надежба, защото лекарите, вика, не дават шанс. И явно като и дойде тук и му се помоли и на него и на жена му, вика, че има огромен резултат. И това за него е много. За жена му? За жена му, да. Жената се поправи, а неговата дъщеря, не знам дали се сещаш, тя беше облечена в една оранжева тениска и бяхме фитнали отпред да се молиш за нея. И тя като видя, че хората падат и се оплаши, почна да вика неща да се моли, вика този човек за мене. И после ти като тръгна, дидиш към вратата, ти я докосна без да искаш. И ти като я докосна без да искаш, отивайки към вратата, тя пана и се освободи. Така ли, аз не съм забелязал това нещо. Да. Ти мина покрай нея, докосна я без да искаш, поради многото хора, и тя пана долу без молитва, без нищо, и Бог те освободи. А на нея какво имаш? Тя имаше миома и... Миома имаше. И миомата си заминали? Да, да, имаше някаква бучка. Голяма бучка. И тая бучка я няма, стописа. Ей, слава на Бога, с едно докосване. То не е било от мен докосването, защото аз виждаш, нищо не съм такова. Не съм направил. Слава на Бога. Човека много, много така благодарен, докоснат, и жена му се оправи, и дъщеря му се оправи, и даже ми вика, ако някой ден, вика, имате пак такива служби, вика, ще ида. И така, доволен много, за който благодаря на Бога, че Бог те употреби доста много и така. И не само това, много хора след това дадоха свидетелства, бяха изцелени от рак, от много неща. Добре, да имаш, нямаше ли кой да ги запише тия свидетелства? Ами аз видях някои от тях, качиха на Фейсбук, там писаха, качиха на стената. Е, такива свидетелства дадоха. Това се е случвало тук в Бордо, в тази служба. Въпросът е, че ме ми се иска и така видео, както ти сега даваш свидетелство, и така видео да дадат свидетелство. Да. Ама нямаше, значи дадоха хората свидетелства в църквата, ама няма кой да го запише. Еми явно, да, нямаше. Жалко.